работа е много силна. Останали само 3 човека. Всичко друго е вече на климето и начака с овации. Робо, Адаша и нов колега, който не го познавам. Сигурно ще бъде доста трудно, но ще се опитай той да се скачи. Дистанцията е 22 км със средия наклон около 6-7%. Има много движения все още, пътя не е затворен, но само след около половин час пътя ще бъде затворен, за да може да преминат и професионалистите. Дясно! Ето. Давай, давай! Браво, браво! А така? Публиката, що не пляска ти, бе? Видя как стоите гледат. Дай ти покажа колото. А така. Много трудно. Ето го ветерана. Вече пъшка. Леле, мале! Его! Бърдата е тук! Айде, набавай! Гърбил! Вади колелото от кемпера! Давайте! Браво, бе! Това не се прави, бе! Минахме контролата, да е долу, бе! Заснеха, да? Ето, чакай, има време! Има 2 часа филм ще бъде. Ето на мен, диджея се казвам. Репортера съм от 3 години. Основно на любителската група, Пловдив Майна. А в момента са останали двама от Пловдив Майна и един от собствения отбор, от проконтинентален отбор със статут. Това е моят отбор. На Коматенбург. Да. Ето. Още не сме се изпотили. Кой не е? Точно. Аз отборих и на Катюша, на Астана. Всички професионални отбори. Ето Катюша. Ето и. Ето отбора на Астана. Сега не знам още кой. Всеки момент ще минат и колоиздачите. Браво, Нинсебър. Тахо Венци. Трудно. Още един бус на Астана. Кари, ако мога! Давай! Издържиха си много време. Дай, Дорчи. Нашия отбор, нашата кола мина, ето горе. Това е джипа. Леле!
Я му кладем ключ скорости. Общи един изразен. Остана само един. Това ще е филма. Групата се разреди. Браво! Дай газ! А така! Не си изпотил нашия участник още. Шапката ми се изпоти. Кофе за държавния шампионат. Пържолица много. Достаточно.